Разбиране на парниковите газове. Виждали сте оранжерия, нали? Това е пространство, където растат растения. Оранжерията улавя топлината, за да бъде топло на растенията. Нашата Земя има естествен парников ефект. Има невидими газове, които улавят топлината, точно както оранжерията прави за растенията. Но когато изгаряме горива или отглеждаме много животни, освобождаваме допълнителни парникови газове в атмосферата. Тези допълнителни газове правят естествената бариера подебела, улавяйки още повече топлина. Поради това температурата на нашата планета бавно се повишава, което води до глобално затопляне. Тази допълнителна топлина може да наруши много естествени процеси и да навреди на безброй живи същества. Като разберем и намалим тези емисии, можем да помогнем да поддържаме балансирана температура на Земята.